Основната инсинуация по отношение на кой предизвика и кой победи във Втората световна война, това е, че предизвикал е Съветския съюз, едва ли не жертвата е Германия, а пък победителите са Великобритания, няма да наричам Велико, Британия, Франция, Съединените американски щати. Аз когато говоря на тази тема, винаги давам един такъв пример. По отношение на това кой е победил, кой е победителя. Значи, всички знаете, 1943 година, онова срещно танково сражение при село Прохоровка, да, когато за 24 часа в него участват 1000 танка от двете страни. И друг пример. В Африка, в битката така наречена, защото съм е чел, подариха ми на времето на английски тази книга на английски издатели, битката при Ел Аменей, от двете страни в продължение на седмици участват 235 танка и бронирани машини. Мисля, че всеки един може да си направи извода кой с какво е участвал и също така, като погледнем загубите на Съединените щати, т.е. на другите съюзници, които са в рамките само на 150, няма и 200 хиляди души, то можем да разберем кой е победил в тази война и чий принос е 90% най-голям. Сега, по отношение на предизвикването на началото на войната, тук в самото начало още госпожа Мусорлиева много хубаво спомена, вземи думите от устата. Аз много отдавна говоря за това, че Втората световна война не е започнала на 1 септември 1939 година. Защото тя първо е продължение на Първата световна война, както и сегашното положение сме продължение на Втората световна война. Само, че тогава отрязъка за подготовка на Втората световна война е бил по-малък. Първо, голямата депресия 20-те години го е предизвикала и второ, Съединените щати, западните финансово-промишлени кръгове не са били доволни от резултата на войната, на Първата световна война. И също така малко хора знаят, че още в средата на 20-те години, на неминалия век, Ротшилд е започнал да финансира възстановяването на немска военно-промишлен комплекс. След това към Ротшилд се включат и другите англосаксонски финансови кръгове. Така че на практика ние нямаме прекъсване на една война, че мир и така нататък. Ние имаме една пауза. Същата пауза имаме и сега, 80 години наистина. Но много ми се иска да направя един аналог и вярвам, че ще се съгласите с мен. Защо днес ние живееме все едно в 35-6 година на миналия век? Защото тогава Испания беше учебния полигон за изпитване на въоръжението, бойната техника на фашистска Германия, милитаристка, на хитлеристски Германия и фашистска Италия, а днес това място се нарича Украйна. И мисля, че не призовавам, но трябва да престанем да се отнасяме към украинските нацисти, фашисти, като към наши братя. Те отдавна не са наши братя. Това са хора с промити мозъци, това са хора, които искат да унищожават и го правят всичко руско. Книги, религия, духовност, абсолютно всичко. Тук това нещо по отношение на аналогията и за това още едно нещо искам да кажа. От доста години аз говоря за това, че ще има голяма война. Да, не го казвах, че тя ще бъде продължение на Втората световна война, но голяма война ще има. Защо? Тя ни чука просто на вратата. Защото аз в такъв случай привеждам и примера на кино и театрално режисьорите, които казват, че ако в една пиеса или един филм има кадър, където пушката виси на стената, то до края тя неминуемо ще гръмне. Значи в Европа сега са натрупани толкова много огромни количества въоръжение, боеприпаси, бойна техника и продължават да се трупат. Това е същото, както погледнете Иран. Съединените щати говорят за
пауза, говорят за мир, говорят за мирни предложения, за мирни преговори и в същото време изпращат там вече са 3 самолетоносачни авионосни групи се нарича. Там се изпраща допълнител постоянно въоръжение, бойна техника, преди всичко кораби и самолети. Американците бяха решили да пенсионират един наистина стар, но доста ефективен щурмовак А-10, който знае от авиацията. А-10. Сега те не само, че не го пенсионираха, но те изпращат допълнителни авиоескадрили в района на Близкия изток. Така че война ще има. Освен това, причината за всичките тези войни и за Първата, Втората, Трета световна война, в която ние общо взето сме вече, но още в не горещата, не бойната фаза, ако мога така да кажа, причината е именно това. Желанието, войната срещу всичко славянско, всичко православно и срещу огромните богатства на Русия. Защото Русия в Северния ледовит океан, знаем, има несметни, неразкрити богатства. Те знаят много добре. Ето погледнете. И тук последно ще завърша. Аз от известно време употребявам следния термин. Държавен тероризъм. Защо? Какво е тероризъм? Аз си направих труда да потърся различни източници, дори в чичко Google, дори в разни речници и тълковни. Какво е тероризъм? Оказва се, че няма единно понятие, дори ООН няма единно обяснение, що е тероризъм. Но най-общо казано, това е един човек или група хора за тероризъм, които нанасят вреда, щета, убиват, колят, бесят и така нататък на друга група хора. На принципа на расова различност, етническа различност, верска различност. Така, това е тероризъм, когато участват група хора. Свършвам сега. Ами когато това нещо се ръководи от държавата, какво е? Това е държавен тероризъм. Кои са днеска терористичните държави в света? Съединените щати, ционистите, евреите, разбира се. Една от най-големите терористични държави, това е Британия, защото ние го виждаме в Украйна. Всички удари срещу тила на Руската федерация могат да бъдат нанесени само с съдействието, но с прякото управление на инструктори от Британия и Съединените американски щати и с разузнавателната информация на спътниковата информация на Съединените щати. Така че, уважаеми приятели, много съжалявам, песимистично е, но трябва да се готвим за война. И последно изречение. Защо е целият този бяс на Европа срещу Русия? Ами много просто, уважаеми приятели. Аз неотдавна научих, че дори малкият Лихтенщайн е изпратил подразделение да се бие на източния фронт. Всички европейски държави са изпращали свои въоръжени сили, подразделения, полкове, дивизии, армии дори. Ето, унгарците, румънците, армии са изпращали. Техните наследници какви са? Техните наследници са фашисти. Същото и у нас. У нас имаше фашистка власт, който колеше и бесеше. Баща ми е с 3 смъртни присъди, майка ми е със смъртна присъда и ще ми говорят, че няма фашизъм. Благодаря за вниманието, бъдете здрави и да се бием. И последно съобщение, официално съобщение. Днеска, защото говорихме за паметника на Съветската армия, днеска беше създаден организационен комитет, на който и аз съм основател, за възстановяване паметника на Съветската армия в София, в онзи му вид и на онова му място, където беше. Председател на организационния комитет е професор Нако Стефанов, който вие всички познавате. Благодаря ви.